Здравейте и добре дошли за businessapps.bg. Днес ще ви покажа как да изберете различна подредба на вашите бутони на начална страница на мобилното ви приложение. За да направите това, натискате бутона външен вид и усещане, след което от лявата работна част на полето ще изберете начална страница. След като изберете начална страница, ще ви се зареди екран, на който вие ще имате възможност да изберете от 10 вида подредба на иконите. На началната страница, ето така на превюто може да ги гледате сега. Има няколко различни интересни вида, като някои от тях позволяват и допълнителна персонализация на фон и на текст, която може да бъде направена не само от тук, разбира се. Ето, тук може да смените фона, цвета на фона, тук цвета на текста, на таба също така, ето отгоре. Нека да покажем и другите как изглеждат. Ето ги долу. Ето така. И съответно последния изглежда ето така. Подредбата на вашите икони зависи от това как искате да изглежда вашето мобилно приложение. Това беше за сега. Благодаря ви, че бяхте с businessapps.bg. Продължаваме с следващия урок, където ще разгледаме опциите и за главната лента.